Здравейте хора! Днес ще снимаме... трябва да познаете къде ще снимаме. Здравейте хора, днес Познахте ли? Познахте ли вече? Добре, ще ви покажем. Това е Космика. с Survival Games, който дано да не се иска на паките. О, да. Не, просто той не че реч се издъмва. Давай, и Бобо не се издъмва. Да, когато се летава, сякаш не се издъмва. Да. Но както и да е, това е друга история. Да, това е друга история, вас не ви интересува. Това. Идвам. Очакай. Чао, влязах. Къде си, бе? О, здрасти. Как си? Тук за ми първоначалните, че тук е много гаден. О, добре. Хора, след малко почваме. Не след малко, не знам кога почваме. Но да се справим и... Хора, абонирайте се за канала на Рейч. Да, и за на... Бобо канала, който всъщност той още няма канал. Наскоро ще има. Имам канал, но просто няма да е качен. Защото има причина. Да, има си причина. Ами, основателната причина е, защото на канала ми пише истинското, но пък аз не ще да ми пише там истинското име. Яча. Така. Да. Слушам изобщо. Рейджи просто не е много малко. Заседнах. Взе ли нещо свестно? Не. Какво взе? Освен си купих 15 бисквитки и една перла. Аз си взех една перла, ама се блъснах в стена, като хвърлих. Чест? Да, Кирка. Ти го мина, защо го мина? Какво видях? Аз съм по-наблюдателен, виж. Маха. Ще ги убивам с дамакирката, бе. Колко ти усилен звука, бе? Аз направо... Чакай, може ли звука усилен или твоя? Моя не ме е баш толкова силен, аз не съм пуснал телевизор. Виждам някой. Не мога чу. Ето го. Бе! Еш! Ако нямаш храна, имам супа. Той е мапът тъп, не ми харесва. Знам именно заради това по-добре. Началото да вземеш нищо. Добре, дай меча да убия. Нямам меч, имам кирка. Дай кирката да убия някой. О, тате! Не снимам. Трябва ми за малко тая мишка. Аз не мога да играя. Как играта сега? Убиват ма. Можеш ли малко на пауза, или? Не, нямам. Не, сме причува. Трябваш нещо да направим. Боба нов клип ще правим. Ами да кажем. Не, заради. Ценно не се случи. Ще го изрежа. Да. Здравейте хора, отново се върнахме и изгубих Бобо. В една пещера ли влезе, дето дойдохме от нея? Не бе, виждам те, идвам от нея. Взех да мамели. Окей, ама ми дай дамакирката. О, Бобо, мислих, че някой друг. Дай ми дамакирката. И сега малко ще поям. Ето един. О, благодаря. Една. Вие сте добър. Просто. И също това, но в момента на истината ще имат плетените с чести. И ако нямаш храна... О, това е респект ли е, благодаря. Радвам се, но аз не мога да паля, така че ще си извадя камъня. Всъщност... Да имаш храна? Да, е много. Никога на спална ли сега ще седим? Там има някакъв. Дома пантон. Ще го стрелям. Добре, те са за тебе, дома пантон. Не ме зариш. Става на граник. Като няма на граник, ще правят. Той са подпали. Внимавай. Кой са подпали? Да. В лавата влезе. Ето. Той беше хвърлял това.
О, няма че за кошен награда. Добре. Абе, варовец. Варовец. Варовец викаш. Сега... Тука, о, виждах чест. А чакай, някакъв му виждам, не има, бе. Не, заради му. Те човека сме скоро. Внимавай. С перлата. От това мапа е ужасно гаден. Опе. Никъде няма честове. Помага, ние ти имаш ли пак перла? Не. Добре, вземи моите, аз си измах. Внимавай. Моля те, такова умират. Много лед. Ко стана? Бъгна са! Бъгнах се! Чупи спирката! Ооо, това заболя. А ти си имал положенка за регенери... Как ли? Долу. Ще Сериозно ли? Почва дит мача, нали схващаш? може. Защо? Сега не мога да гледам дит мача, не е честно. Що? Защото те лагнах. То на дит мача ще ме телепортира другаде. Окей, чакам. Окей. О, телепортирам другаде. Да видим сега кой ще би, аз ще кажа. Защото съм як. Не бе. О, мъгъме, тия са без брони, бе. Нормално. Ти пък много... у нея имат дома неща, бе. Не са фул... той стреля с лъга, внимай. Той стреля другия. Това си ти! Идва някакъв! О, блъсна. Умря ли? Не. Браво! Може... То се Бобо, бе. То се пише Бобо. Къде? Кой? О, как друго. Това е много фейлна. Его, човек. Яде легенда, полшанка има. Добре, аз като TNT, държи TNT! да ме държи. Не, няма да го... Човек! И мен не ме уби. Умря ли? Аз спечелих! Хора, той спечели. Хора, абонирайте се. За мен, защото той няма канал. Ха-ха-ха. 5, 2, Пак ли бе? Добре. 7 хвърляме. Ми втори рунд ще има. По-бързо! Аз ще купя една перла. Да стигна по-бързо до тези. Аз перла. Значи, 10 секунди. Готов съм, бе. Готов съм. Едно. аз купих ляв. Някой взе мече. Fire аспекта ли? Аз го взех. Не, аз взе го. Какво взе? Ай, тръгваме ли? Идвай, за тебе съм. Какво взе? За тебе съм, айде. Ама какво взе, ви викаш? Чакай! Багнах съм. Не съм бъгнал. Скачай. Тук няма ти взе видеемич. Убий го той. Да, бе, без меч. Виж го това скача да го боли. Умирай, бе. Чакам, ури. Аз го запалих. Аз пък имам резервни дома. Ури, а пък тук ще е рода. Добре. Ко бягаш, бе, маймун? Стой на място. Арестуван си. Виж го, гледам и 6 човека. Нали? Чакай. Снежни топки! Сприла все някой ще свършат, момче. Да имаш храна, защото аз изгубих почти. Много. Виж го страхливеца. Виж го, бара си в чествет. Ти гледай го. Той че мре. Мече ли? Взима му... Ха-ха, взех му домакърската. Да, аз дам дома.
Дама панталони? Аз пък слагам айрончета. Аз имам от всеки вид панталони, буквално. Как е да ги хвърля и така? Какво ми даваш? Хлебчета. Хлеб. Не исках да ги взема, ми чака да ги хвърля. Ето точно. Защото аз съм бая. Не бая, често ако аз като ги убивам всички животни, защото ако... Ти ли ми даде меча? Аз ще използвам огнения, а ти използвай и другия. What? Ама ти защо си взел? Абе ти вземи каменния, той е по-силен от Голдъна. Стал. Ето ти каменния. Той е по-силен от Голдъна. Знам, ама че не си ме го дал, хора. Той не си не е споменал. Това е доказателство. Ти като ми хвърлиш този меч, ти ми го хвърли. Не съм го взела аз. Бях, ти го уби, брат. Верно. Не ми забравих да съм да ти го дам. Имам Някакъв. 2 едън, трябва да отидем на спалня, ако намерим клетки. Клечки. Да, клетки. О, двама! Дара. О, той! Има шарпнес! Има. Дара. Да, шарпнес! Убима, мъртъв съм. Да. Али бе, как се убие, бе? Как? Пачо, реч, бе. Дай, взимай моралчета, можеш. Ти си жив. Ами, не съм знаеш какво, аз трябва да ти помогна да се после. Когато съм замисля. Пардон ми пише човека. Абе, виж колко честове има, защо не ги вземеш? Оперси. Ето не е хубаво да взе. Шарпнеса? Да. Той и държеше такъв, аз нали ти казах. Следвай ме, аз съм точно пред теб. Ти не ме виждаш. Сега, ако те оцеля, Ти не ме оцели, защото аз летя. иначе там ли беше? Ти взели ми... не бях там. Бях по-нагоре. Така, аз съм почти който ти Пулка, да. Трябва ти само от честплейт. аз ще да дали има някой на спам. Аз ще кажа. Никой. Провери тези двата честа най-отгоре. Ого, един мъртъв. На спална! Провери двата честа най-отгоре. Когато някой от тъп начин да шанса. Бобо, чули? Погледни двата честа отгоре на спална. Какво направи? Не видим ли стана? Да. Виждам те. Знаеш ли що? Заради балончетата. Всякъде. О, перла. Сега ще видя къде искат да се телепортирам при тебе. Във водата си. Какво не са панталоните? Много съм зле. Кой те сега се спомня? Да, във водата си. И държиш дъма панталони. Да. Виждам ти балончетата. Ама се телепортирах при тебе, затова ти ги виждам. Виждам те. Във водата си, сега излизаш. Да, виждам те. Виждам те кой си. Виждам ти стъпките. От съм про. Не отиде! Мале, режи тази част, чакай малко. Ами, Оли. Връщам се, хора. Здравейте, хора! Отново! Как сте? Добре ли сте?
Живи ли сте? Гледате ли още? Много. Това ти ли си, бе? Съкът. С лъка. Някой съкът. О, една кокошка ще е. Летящ лък, вижте. Духовете са тук. Ето духът ти яде. Духът вече не е дух. Убий зайка, бе. Можеш. Убий горкото зайче. Айде. Айде поне вземи храната. Защо я оставяш? Има някакъв с дъма панталони. Бързо. Тук се изкачва по ей това високото от обсидиан. Тук има дъма меч. Нищо пък аз не И взима нещо. 5 човека, убий го бързо. Ама аз бъгнах. Ти си фул демонт. Не, бъгнах. Ами има някакъв фул даймонд. Има някакъв фул даймонд. А ти къде си? Айде бъгнах. Умря ли? Това е да. Защо се мъжба? Баш, Еми хора, сървърът нещо бъгна. Мисля, че това ще изнес. Все пак първият път беше окей. Така че без бомба.